Няма сигурна работа в този живот, Краси. Дори тези, които работят в тяхното ежедневие, никой не им дава гаранция, че утре шефа може да му се случи нещо и да ги уволни. Или да затвори, примерно, дадената работа, която правят, или бизнеса, който се намират. Както и нямаше гаранции за вируса, който дойде през всички държави. Никой не го очакваше и изведнъж аз, ако бях продължила с моите фризьорски салони, аз щях да съм фалирала днешно време. И щях да съм вложила една камара пари, където щяха да отидат на вятъра. И щеше да се удължи много това нещо. Чак да бъда в заеми, разбираш ли? И просто гледах да се отдам на това нещо, защото за мен е много по-прекрасно да помагаш на хората и да работиш с мрежовият маркетинг, защото той ти дава възможността и това да вложиш колкото време ти искаш. Ако искаш влагаш 4 часа, ако искаш 8, ако искаш 10, ти работиш, когато на тебе ти е кеф. Да, пак работиш, не да седиш на дивана пред телевизора. Тук спряха да гледат вече половината. Пак с работа ги занимаваш. Да, защото за да вдигнеш, за да се докоснеш до хора, за да информираш хора, за да правиш обучение, ти трябва да се отдадеш на този процес.